Продължавам същия замък. Крин, 1855 година е построен. Супер, супер мастерица. Това е моят замък. 18.25 по тази часа. Лимперсберг. Mais non, regarde. Tu rigoles, t'as vu comment il m'a serré, ce gros bâtard là. Et tout que part, tu tout. Super. Super. Красиво местенце. Тук излизам. На площада към центъра. Супер, супер, прекрасно. Прекрасно място.